Здравейте, хора! Почва. Това е моята кандидатура за Sharpshooter. Надявам се да ви хареса. Само да намаля малко. Така. Надявам се да ви хареса. Ако ви хареса, моля, приемете ме. Начин. Първо, на 13. Първо ще си имам редовно сервера, ще съм редовен. На ден ще играем по 2-3 часа. И да започваме. Така, тук съм сложил един спаунер. Тук има къщи, в които може да се правят много различни неща. Как да виждате, може да има къща, всичко. Така. Втората, така долу шефа малко за украса. И пак лево. Те тук нещо като телевизорче, може би. Там седи, да направим. Там седи. Второто тук на купалня, работилница. Това е работилницата. Тук крафтинг тейбъл, печка, лего, пак почти на всяка къща съм слагал лего. Сега да преминем към другата къща. Така. Да, тук е кухнята. Да кажа, ето печки. Да. После тук пак булшеф е. Тук пак има и пак лего. Да срещу е тази. Енчантик на 30 лева. Тук е мината. Тук е една количка и се спускаш надолу. Тук е фермата. И така едно за лодки.